И днес играем стила Брейрот. Да ви покажа един бейстор. Но първо да вземе този лъки блок. Girafa celestre. Какво става, бе? Окей, взил тако лъки блока. Lucky block. Все пак да е дъртия. И да ви покажа бейстор да е сега. Не гледайте това стрихко филмеро. И ме гледайте, че имам билони. Забъртнах сега. Знаете какви неща имах. Но и сега се тегам. Да видим какво да се падне. Дърти. Так се очудвам, че ми се падна тъпо нещо. Да, нищо няма на тия етажи. На третия има хубави неща. Сега да ви ги покажа. Не са нещо особено. Почваме с... спагети, туалети, 60 милиона. И сок! 30 милиона. Ботсайдер съм, да. Бот съм. С Керев. С Керев съм слабак. Ето с стоя. Това е много слабо. Това е много слабо. Не става за нищо. Нали хора? Това не става за нищо. Нали? Това не е най-силният Брейрот от играта, сигурно. Изобщо не е силно това нещо. Стилин Кенев. Ако ви е харесало клипа, лайкнете, абонирайте и всичко направете. Също когато свърши късмета и всичко тогава свърши клипарите. Бахта по кокофанто, тапаланто. На кой му трябва? На кой? Едно тортогири нещо такова. Няма да му прата да ви може нещо хубаво да заложи спагетито. Чакаме те. Брат, не приема, аз бъде да заложа спагети на нормалния сок. Куку! Ха! Би печата да приема, той си е негов проблем. Да, беше да изглежда него, вау, с един спагети туалети. Не, изобщо не изглежда лудо. Когато стане нещо друго интересно, да ви кажа. И да, хора, пак пуснах клипа, нищо интересно не става, но да видите до кой ребърцам. До 3 Петропа 3 ребърцам. Ако мислите, че съм слабак, не съм. До 13 ребърцам. Това не е изобщо зле. Вие до кой ребърцате? Кажете, хора. Какво сте нас записа? Нещо на записа, хора. Крашна запис. Да, хора, нещо крашна запис. И ако ви е харесал клипа, лайкнете и го абонирайте. Чао, чао и до нови срещи!